Ще те харесват ли жените, като разберат, повече, че си спечелил, а роднините ще ти искат ли пари? Сега тук дай, дай това тук, препиши този апартамент и така и така си имаш пари. Ние такива неща. И заради това има един човек, който го е измислил. Я казвай. Слага си маска. А? Няма значение каква. В случая на отписък, няма значение. Може всякаква. Това според мен има някаква ирония в това да избрал точно конкретно тази маска. Но съгласете се, че с каквато и да е маска, отидеш, никой не те познава. Ти отиваш, взимаш си парите и си гарантираш си, че никой няма да те изнудва. Той така си е взел печалбата ли, бе? Да. Хитрец. Браво на него. Браво, колко печалба. Харесва ми избора на маска. Да. Как един, колко е това? Той е с Леля Гошка, но там не му да пише името, приятели. Да, роднини с Леля Гошка. Да. Там не пише А. Кембъл. Малко сега с това име не се ли издава? Сигурно е често срещано. Кембъл, де да знам. Примерно тук да си Иванов. Да, Блажев да се сетиш. Иванов, как се сетиш? Ама между другото, аз го разбирам този човек. Той в България малко повече пари да... Айде да не са там милиони и всички далечни роднини, новопоявили се братовчеди от ДНК, излязло чести братовчеди. Всеки ти иска пари на заем, еди какво си, и се ще ги върне и не ги връща. Да. Аз го разбирам този човек. И аз го разбирам. Напълно. Освен това има едно правило. Как да не спечелил, кой знае колко? Бе, че тук се не види. 1 милион май. Е, да не е малко бегал. Абе, зависи къде е, Та валута GMS, бе. GMS, Ямайска. 1 милион в месната. Към милиарди, звучеха така някъде. 6-9 милиарди. Те имат много роднини там. От Ямайка. Ямайка има